Освен това, някои мненията взаимно се изключват, което води до дезинформираност и губене на време в четене. Следващия начин за споделяне на информация това са електронните пощи, тъй като всеки от курсовете има електронна поща, там се пращат доклади, различни сета и реферати, които помагат на студентите да по-лесно да синтезират информацията, която им е нужда, за да вземат своите изпити. Недостатъкът на това е, че знанието не е общо достъпно, т.е. не всички могат да влязат и да прегледат какво правят журналистите, тъй като също, когато си студент, понякога забравиш някои неща, можеш да забравиш паролата или самата поща. Другия вариант, който можеш да използваш при обмен на информация, това е чата. Чата се осъществява благодарение на интернет-базирани програми, които можеш да се провежда разговори в реално време. Такива програми са Skype и ICQ, както знаете. Проблема при тези програми е, че основният информационен ресурс се намира в хронологията и също, че чата предполага един разговор свободен, в който информацията не е синтезирана. И знанието е достъпно за ограничен брой хора. Социалните мрежи са нещо, което наскоро се появи като явление в българската общественост. При тях също човек комуникира с определен брой хора, знанието не е общо достъпно. Предимството на социалната мрежа е, че е добър организационен ресурс, т.е. ако функционира на базата на форуми и блогосфера, той ще бъде наистина по-добрия вариант от блога. Какво всъщност представлява блога? Моите колеги от втори курс ви казаха, че това е личен уебсайт, в който човек може да предоставя информация на разнообразна тематика, какво съдържа блога, текст, картини, аудио, видео, файлове, както и препратки към други сайтове. Друго, което можем да кажем за предимството на блога като информационен ресурс в обучението ни, е, че бързо се разпространява важна информация, споделя се знание, което е общо достъпно за всички. Лесно се намира конкретна публикация, защото има търсачка, архив и тагове. Възможност за обратна връзка, т.е. коментарите, които можете да оставите под всяка една публикация са много важни, защото така ние получаваме връзката с вас. Начин за отразяване на резултатите от обучението, смятам, че това е най-важният резултат от предимството, защото така може да се види какъв е потенциал на българските журналисти, т.е. хората, които искат да станат журналисти днес. Най-популярните сайтове в България за създаване на блогове са WordPress, Blog.bg, BGLog и Blogger. Сайтът, който аз създадох е на blogspot.com, т.е. Blogger. Колегите от втори курс разказаха за гражданската журналистика и за това как всъщност много изтъкнати журналисти решават да направят свой собствен сайт, в който да отразяват новините такива, каквито те ги виждат. Блогът на специалност медия и журналистика. Това е блогът, който аз създадох. Тъй като името прави впечатление, войство на истината, искам да акцентирам на това, че смятам, че журналистите трябва да се борят за истината си, т.е. за това, което смятат за правилно. Смятам, че те трябва да притежават качества като доблест, достоинство и чест. И че те не трябва да са просто войни сами за себе си, а войство, т.е. една цялост. Не случайно над Народното събрание пише Съединението прави сила. Девиз, който днес не се зачита много от българи. Друго, което искам да кажа е за съдържанието. Всъщност блога беше създаден на 11 ноември 2008 година, т.е. много време минало тогава. Съдържанието, което исках да има там, е учебното разписание, график за началото и края на семестрите, сесиите, ваканциите,
Важни съобщения относно домашни курсови задачи, знаете колко е трудно да изпълните изискванията на преподавателите си. Информация за изместени лекции, упражнения, изисквания, които също имате в конспектите или в което трябва да накарате. Материали за подготовка на семинарите. Искам да кажа само, че блогът става свързващо звено между университета и студентите. Друго, което смятам да ви представя е предизвикателството, което стои пред човек, който се занимава с такъв проект. Това е организиране и мотивиране на хората, защото те не трябва само в началото да бъдат хванати като таргет група, да бъде поддържан техния интерес. Социалната активност е нещо, което човек трябва да притежава. Това е понятие в социологията, което вече асистент Катя Михайлова много добре ни обясни в този курс. Да, искам да кажа само, че социалната активност е внасяне на определени изменения в обществените процеси. Това се осъществява благодарение на участието на личността в социалното управление, т.е. координиране и регулация на съвместните дейности на хората и техните обединения. Важните предпоставки, за да се осъществи един проект са хората, които са заинтересовани да бъдат правилно интегрирани както в създаването, така и в развитието на подобен проект. Трябва да е възможно и всеобщо вземане на решения, както и съвместната регулация. Какво трябва да притежава един човек, за да се осъществи такъв проект и той да не го прави сам? Той трябва да повишава интензивността на собствения си труд, да проявява инициатива, да прилага нови способи и средства за работата си, да постига друго качество и количество в нея, да гърба с повече обществени ангажименти и при него се забелязва рядко среща на енергичност и деловитост. Бори се с неща, които другите не определят и не осъзнават като обществен проблем и цели развитието на обществото. Благодаря, Антония, много за доклада. Имате ли въпроси към Антония? Чакайте да чуете продължението. Сповядай. Отново съм аз. Антония, благодаря за много емоционалната препратка. Ще ви дам нещо от кухнята, така да се каже. Когато Антония и първи курс журналистика направиха този свой блог, това беше ново за нас и естествено много му се радвахме. Тогава те учиха социология в първи курс и в теста за завършване на семестъра имаше въпрос социална активност ли е действието на Антония да създаде блог на специалността. Всички колеги казаха да, категорично това е вид социална активност. Антония затова направи такова едно емоционално обращение. Това беше просто клюка за разведряване на ситуацията. Благодаря. Аз имам един въпрос. Тъй като въведохме термина социална активност, да ви попитам, кой го въвежда за първи път този термин? Има ли още? Много конкретен въпрос. Дали имате някакъв брояч в блога, който отразява колко посещения имате и дали дали са активни студентите в него? В началото нямаше, но после Георги Марчев сега ще ви разкаже за това как се развил блога в последствие, защото той пое ангажимента този блог да съществува и днес.